Пресконференция за първите си стъпки в общината даде във вторник новоизбрания кмет на Шумен Любомир Христов. Пред представители на медиите той сподели впечатленията си от работата на местната администрация. Мога да кажа, че макар и толкова години в системата на МВР, ми се струва, че тук нещата са толкова конспиративни, толкова са забулени в някаква тайна, че се намира по един или двама човека да знаят по нещо откъсъчно. Това е с много неща в общината. Помолил съм всеки един ръководител на каквото и да е звено да ми подготви отчет за дейността му от началото на годината и вече съм ги получил повечето от тях за негови виждания за подобряване на работата с гражданите, а също така нови идеи и как да оптимизираме състава на общината. Това съм направил. Идват вече отчетите на повечето са при мене. Същото го правят и колегите заместник-кметове. Успях заедно с заместник-кмета Боян Тодоров да преминем през голяма част от обектите, които трябва до 31-ви да бъдат завършени. Имам предвид Шуменската крепост, имам предвид четирте възрожденски къщи, това, което се изгражда на Мадарския конник. Любомир Христов коментира и въпроса с евентуалната финансова ревизия на общината. Няма как да почне ревизията още от първия ден. Искам да го разберете. Днеска имаме среща с някои от контролните органи, които ще договаряме как ще процедираме от тук нататъка. Но ми прави впечатление и се натъквам на много неща, които аз самия лично не мога да си ги обясня, пък и вие сигурно няма да си ги обясните. Някои служители, примерно, имат отпуска по 350 дена, които не са ползвали. Аз не споменавам имена, вие тълкувате. Защото има и други, които имат по толкова дни отпуск. И нали си представяте, че тези средства ние сега трябва да ги гласуваме в бюджета, с който и да е, когато реши да напусне, общината трябва да му ги плати тези средства. И това са средства 40 и нагоре хиляди лева, които ние трябва да ги гласуваме в бюджета. На пресконференцията бе повдигнат и въпроса дали в състава на администрацията предстоят кадрови реформи и оптимизация. Кметът обясни, че на щат в общината се водят 193 служители, а още 50 са на граждански договори. Около 60 души от щатните служители са пенсионирани или са придобили право на пенсия. Любомир Христов коментира дали е удачно тези служители да бъдат освободени. Да освободиме е най-лесно. От днеска освобождаваме го. Нали трябва да не затворим общината и да стоим отпреде. Трябва да има хора от тях има хора, които са си вършили работата и продължават да я вършат много достойно. Няма как с лека ръка да кажем, хайде заминавайте си и да сложим някой, който ще обявиме конкурси постепенно, поетапно, естествено, че ще го направим. Няма как да кажем на тези хора, отутре не сте на работа. Знаете, че в общината заплатите не са големи, са измерими с частни фирми, а искаме действително в общината да работят специалисти. Не можеш един юрист да го задържиш с 800 лева. Не можеш един строителен инженер с 550 лева. Друг е въпросът за качеството. Но за да искаме от тези хора, съответно трябва да получават и добро възнаграждение. И това ще искаме. Именно оптимизиране на състава, не да бъдат назначени хора, които да не знаят за какво са назначени. И не знам дали е вярно, може да прозвучи като клюка, но ми казват колеги, че в общината, след като сме поели ние ръководството, започнали да се появяват хора, които са били на работа, но не знаели, че са на работа. Не искам да бъда краен, но няма как да спестя такива неща. Искам да ви кажа, че примерно
длъжностни лица, които трябвало да контролират колко са разходите като електроенергия, като вода на общината. Самите инкасатори казват, от година, година и половина, две, никой не е разговарял с нас. Плащали са сметките, но никой не е отишъл да погледне какво пише той. Примерно има един обект, който има 1000 кубика вода. Вижте, ние ще искаме да променим и цялата структура. Но няма как за един месец да свършим всичко това. Знаете, че това трябва да мине през общински съвет. Да. Ами искам самите заместници още да навлезнат в тяхната си дейност и да чуят тяхното мнение. Да го изкоментираме. Ето, аз за това ви казах. Примерно има 6 строителни фирми. Аз смятам, че тези фирми е нормално да са в едно звено. Ами към общинските фирми, нали? Очудващо за мен е как е разделен града за почистване. Примерно, не знам дали знаете, но паркинги и гаражи метат тук средните алеи и аз вчера като идвам на работа, две от женичките, здравей кмете, здрасти, абе момичета, тук кошчето пълно. То не е нашето, то на БКС-то. Еми разберете. А същото време викам господин Николов и той ми казва, ама вие знаете ли, че от паркинги и гаражи, като изметат листата и ги сипват в кошовите? Искаме да променим начина на почистване, на снего почистването, защото пак ще кажа, не може да възложиме на една общинска фирма, която има две бобкатчета. Не знам чия е била инициативата да се купят, но да се купят две машини по 70-80 хиляди, които могат да почистват само тротуари. В същото време към тази фирма има специализирана почистваща техника, която е на моите години. Според Любомир Христов, материалната база и състоянието на сградата на общината е в лошо състояние, макар и няколко отделни структури да имат строителни звена. Очудващо е, че в 6 звена има строителни звена. В 6 фирми, общински, има строителни звена. Не знам защо е било така. Не можем да си го обясним все още. В паркинги и гаражи има строители, в ОЖИ има строители, в долу на гробищата има строители, в обредния дом там има строители, в културата има строители. Не знам защо е било необходимо, пък не виждам нещо да е построено. Ще почнем от някъде, но има неотложни неща, които трябва да се свършат. Прозорците в общината, където и да влезете, в която и стая, по два пръста заед. Вижте, че са облепени с хартия, с книги. Във всеки имаме парно, има климатици и между краката на всеки един служител по една печка. Ими не е нормално. Ами може да започнем. Ще се опитаме. Частично. Тая година, ако направим 10, друг година ще направим още 10. Но от някъде трябва да почнем. Не искам да ви водя тук да погледнете някои помещения, които откакто е станала община не е пипано. Кметът на Шумен взе отношение и по въпроса с градското осветление. Той информира, че за подобряването му вече са предприети мерки. Градското осветление днес сме извикали поддържаща фирма, която разбрахме, че е от Бургас. Доколкото разбрах, има средства, за които той претендирал. Днеска господин Тодоров вчера го търси, днеска го откри и сме го извикали. И това, което искаме да направим, на първо място около учебните заведения да бъде осветено и оттам да тръгнем пък в кварталите.